Здравейте отново. BTV новините продължават. Следим случващото се в Турция след опустошителното земетресение. Преди минути агенция Reuters актуализира броя на жертвите и в Турция и в Сирия над 2400 души. Ето какъв кошмар преживяха хората там. При нас сега е Красимир Димитров, директор на аварийна помощ и превенция в Столичната община. Добър вечер. Добър вечер. Господин Димитров, днес бяхте част от ръководителите, които изпратиха два спартана в помощ на Турция. България и Азербайджан всъщност са първите държави, които помогнаха. Пристигнаха ли вече самолетите? Точно така, сутринта след разговор на президента на Република България с кмета госпожа Фандъкова, госпожа Фандъкова мобилизира нашата дирекция с тим, който да включва търсене и спасяване, специалисти, спасители, които да тръгнат и с оборудването да тръгнат заедно с двата спартана да пътуват към Адана. В момента нашия екип е на място, направи координация с колегите от Турция и в момента са на място, на което започват търсене и спасяване в разрушена сграда в самия град Адана. Сега виждаме кадри от това как потеглят екипите малко по-рано днес. Сега предполагам, че ще можем да видим и снимки от екипите на Столичната община, които ви ни предоставихте. Всеки момент ще ги видят нашите зрители. Ето ги. Вече са там. Какво всъщност правят в момента вашите колеги? В момента правят обезопасяване на района, тъй като в сградата е разрушена и има високи сгради до нея. Нашите служители правят тъй нареченото разузнаване, заедно с алпинистите в търсене и спасяване. Те ще имат 3-4 човека, които да влезнат. Останалите разпъват осветление, подготвят инструментите. Ние имаме камера за търсене и спасяване, която е много нужна тук. Пак казвам, благодарение на държавата и на министъра на отбраната, ние правихме такива учения в Черна гора, където се включи нашия тим в търсене и спасяване. Така че ние имаме опита вече от едно учение. Подготвени сме и за 2 часа и половина успяхме да се мобилизираме и да се натовариме на двата спартани, да пристигнем едни от първите и да окажем помощ на пострадалите там. Нашите екипи ще направят всичко възможно да помогнат на повече хора и да спасат повече хора. Какво успяха да поберят, самолетите, освен жива сила? Каква техника изпратихте? 2 автомобила и 1 ремарке, заедно с 15 служители на борда на самолетите. Вътре има техника, която включва мобилно осветителни тела, които са много модерни. Имаме бензинови флекси, имаме камери за търсене и спасяване, имаме картачи, които са необходимо. Аз цял ден следа информацията, която пристига от Турция. Нашите екипи са с подходящото оборудване и хора, за да може да окажат помощ. Чакаме и колегите от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, както и от Планинска спасителна служба, заедно да се събереме на няколко места, в които да помогнем на и лекари от Военно-медицинска академия също разбира. Да, на нашия борда на един от самолетите бяха колеги от Военно-медицинска академия, лекари и сестри, които се заедно с нас пристигнаха в Адана. Кадрите, които виждаме, наистина изглеждат нереално, но всъщност, както каза и професор Милош по-рано от БАН, наистина опустошително разрушение. Чухме и хора в репортажите от Турция, които така негодуваха срещу действията на властите. Вие как оценявате действието на спасителните служби там? Предвид размера на това посушително земетресение 7,4-7,6 по Рихтер, нормално е властите в първите няколко часове да изпитват недостиг на хора и на техника по местата. Сигурен съм, че в един град като Адана има сигурно над 200-300 сигнала, които са за разрушени сгради и търсене на хора, така че те самите екипи не може да смогнат. В едно такова бедствие не само екипите, които са от Турция, но и това е механизма за гражданска защита на Европейския съюз, включая и България, както и Столична община се включи вече в този екип, е да помогнат. Виждаме, че и други държави с техните тимове пътуват към Турция, за да помогнат. Първите 24 часа са спасителни и неотложни дейности, които да изкарат хората от руините.
Изключително важни са тези часове. Ще изпратим още помощ и още техника, както чухме и в BTV новините. А какви практически съвети вие бихте дали в случай на земетресение? Какво трябва да знаят хората? Всички сме преминали гражданско обучение като ученици, но все пак помним ли го? Много е важна превенцията и за това Столична община развие полигон за действия при извънредни ситуации. И всички деца 2019 година премираха над 6000 деца през нашия полигон. И имаме стая, имитираща класна стая 7 по Рихтер, в която децата знаят, гледайки филма, какво да правят при земетресения. Те минават под масата и се пазят от падащи предмети. Първото нещо при земетресение е да се запази самообладание. Второто нещо е да се изчака първият трус да премине. След това да се вземат места, които са стабилни в самата сграда, да се използват асансьорите и важни неща, например, една раничка за първа необходимост, в която да се сложат лекарства, да се сложат фенерче, да се сложат подходящи неща. В случай на необходимост, веднага да тръгнат с нея. А българските служби, според вас, дали са подготвени да посрещнат такова бедствие? Само кратичко, ако може. При такова бедствие самата държава няма да може да се справи с такова бедствие. Ще трябва помощ. Благодарим ви много за това участие. Благодаря. Така се разделяме. Останете с програмата на BTV.